Хајде! Закони крика! Од град Шумен, мајстор номер едно. Го хвалят, кадето стъпи става бетон, работа чиста, топ шампион. Од сутрин рано до късна нощ гради с ръце, с сила и мощ. Къщи вдига, прави мечти, истински майстор, златни ръце има ти. Такова строи, върви и не спира той. Респект за труда, това е герой. Не го е страх от труд и прах, с характер